Здравейте хора, сега ще играем Дало и Супер Кап. Отваряме пакети. И така. Да, но това да е слаб. Абе, какъв идея ще го разбия. Баси слабака. Ренди Ортон. Така. А, два мъжи ли? От това. Ох, падна съм. Защо бе? Защо той е такъв? А, равни. Супер. О, не. Падам. Какъв то гарниер. Ники Бела ще прибрела. Кой ли ще бия? Ники Бела вече не е. Падам. Падам, да не да. Долго, но ми се падна или няк. Смаши! О, Гулис! Гулист! Гулист! Направих и... Оу! Маля, як се спадна? Смахи! Го развия на той, бе. Защи това. Той няма, няма жени. Ай, пусни. Какво съм го право разбил? О, дива! Найоми! Найоми, Найоми, Найоми! Браво е прикол! Вау! Джон Фарди! О, да бе, оспорвана! Само защото лучи да увеличиха. Увеличи или не увеличи, той ме бие. Не, всъщност, може би ще бие. Не, то ще не бие. Правя кофе. Сега ще може да песен от мен. Оме, оме, о, о. Сега ми е. О май гад. О май. О май. Сега се отваря. О май гад. Е, това бе там пак. Ра-ра-ра-ра! Оле, коментирайте. Сега ли се обличаш? Ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра. В този клип само искам да ви кажа, че ще се съединя с няколко игри. Сега ще правим битка на Clash of Clans. След това една на Агари един път, докато ме зират на Агари Ело. И един матч на FIFA. Single Player Season. Ако намерим онлайн сезон. О! Тука някъде трябва да ти е гилта. Тука някъде. О, имам геймбокс! Да, и дърво и такова. Нямам сега парите. А що не стигна всъщност? Хвърти сега, да не бери не нищо, а да му ана надали.
А, давай, неков кон. Неков, ой, кон, слушай, живи, сега! А, давай, казах, як не, тут неков 10 хилин се падна на едно. И тут, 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 смаш ит! Реален гол! Тут прошли, да видим. Какво прошло по-ново? Крайдер, моля, плиз. Добре, и два гиганта на 5 става. И аз атакувам, Георги! О, виж къв ми се падна бързо, ела бързо! Георги! Мах тичай бързо! Нападай. А не бе. Взехме от 2 звезди. 40 хиляди. Две звезди купи 20. 47 хиляди и 30 хиляди такова. И съм много добър. Георги, атакувам. Thank you.
игроков на 114 куплю там по рынку. И то вас выбрал тоже клип, дамы и господа. Чао и до скорого, виждане.